След превземането на Велики Преслав от император Йоан Цимиски, българският патриарх търси убежище в западните предели на царството. През следващите десетилетия патриаршеското средище се премества последователно от Средец през Преспа и накрая в Охрид. През 1018 година, след като окончателно завладява България, император Василий II Българоубиец отнема патриаршеското достоинство на българската църква и я понижава в ранг на архиепископия, но запазва като неин диоцез земите, принадлежали на българската патриаршия. Византия не оспорва българския произход на архиепископията и духовните й пастири се титулуват архиепископ на Охрид и цяла България или на всички българи. През 12 век един от василевсите дарява на Охридската архиепископия златовезена плащеница със специален надпис: „Пастирю на българите, поменавай в светата литургия Андроника Палеолога“. Макар че всички охридски архиепископи, с изключение на първия, са с гръцки произход, никой от тях не оспорва титлата, която носи – архиепископ на цяла България. Много от тях целенасочено работят за утвърждаване на институцията като независимо от Константинополската патриаршия. Двама от тях са ни оставили прекрасни жития на свети Климент Охридски. Това са Теофилакт Български и Димитър Хоматиян. По-късно охридският архиепископ Йоасаф благославя отпечатването на жития на български светци и спомага за утвърждаването на култа към светите седмочисленици. Благодарение на него, техните ликове и образът на свети княз Борис Покръстител ги има и досега в църквата на манастира Свети Наум. През 1767 под давление на цариградския патриарх, Охридската архиепископия е закрита със султански ферман, а диоцезът й е подчинен на Цариград. Българската светиня на Атон, Зографския манастир, и досега пази като безценна реликва патерицата на последния охридски архиепископ – Арсений II. Един век след закриването на Охридската архиепископия, българите във Вардарска Македония се включват в борбите за църковна независимост, довели до създаването на Българската екзархия. Тя обхваща почти всички православни българи на Балканите и обединява диоцезите на двете български църкви от Средновековието – Търновската патриаршия и Охридската архиепископия. Така в Повърдарието българската екзархия има 6 митрополитски катедри – в Охрид, Скопие, Битоля, Велес, Дебър и Струмица. Това е фактическата ситуация до Първата световна война, когато сръбските войски окупират Македония и прогонват българските митрополити. През 20-те години на 20 век Белград откупува от Цариградската патриаршия българските епархии в Повърдарието и официално ги присъединява към диоцеза на Сръбската църква. Катедрите на 6-мата прогонени български митрополити заемат сръбски владици.